Здравейте! Сега мой гост е Иван Христанов, който е лидер на партия Единение. Здравейте, господин Христанов! Здравейте! Радвам се, че вие също имате дебют в нашата телевизия. Най-напред, да, надявам се и в бъдеще да можем да говорим. Най-напред, тъй като новините така валят, че даже човек не успява да ги проследи в реално време, толкова са бързи. Но в началото бих искала да уточним нещата около вашата партия. Да припомним на нашите зрители, Иван Христанов е бизнесмен, той беше от Продължаваме промяната, депутат, заместник министър на земеделието, един от най-храбрите хора в държавата се изправи срещу мафиотски организации, включително на тази митична фигура Таки. Спомняте си, надявам се, уважаеми зрители. И сега, обаче след като се отделихте от Продължаваме промяната, създадохте своята собствена партия Единение. Нали така? Единение, появиха се няколко информации в публичното пространство, че вие заедно с тази организация на Георги Георгиев Боец и Зелените ще правите коалиции, заедно ще се явите на изборите. Дали това отговаря на истината? Защото хората очакват, че някакви обединения вече ще се правят в център дясно. Вие знаете, че още откакто започнах създаването на Единение, многократно гласно прокламирах потребността от една коалиция на личности, на неправителствени организации и партии, за които родолюбието е водеща светлина. Защото всяка борба с корупцията, всеки елемент на това, че ние се опитваме да направим България държава, с която се гордеем, да извисим държавата България до нивото на родината България, е едно родолюбиво усилие. И аз читам и себе си за непоправим родолюбец. В този контекст полагаме усилия от доста време. За съжаление, колегите от Зелено движение днес обявиха, че трудно могат да оправдаят явяване на тези избори, предвид обстановката, предвид, че са поредните. Няма да се явяват. Така обявиха в тяхната фейсбук страница. Нали, ние си даваме сметка, че за онези олигарси с огромните пари да извадят още 10, 20, 30 милиона и нищо. За едни сериозни партии, но далеч недофинансирани, всеки вид избори е сериозен ангажимент. И е трудно да се направи, наистина. Това вадене непрекъснато на пари. Трудно е. Изобщо не бива да го подценяваме, не бива да забравяме нито за миг, че това е стратегията на тези олигарси. Част от стратегията. Да измори, да откаже, да обезвери не само българския народ, което е факт. Последните избори спрямо предпоследните ние загубихме нови 400 хиляди избиратели, но да откаже и партиите, които се състезават за едно по-добро бъдеще на родината ни. Да, т.е. още не сте решили в каква конфигурация ще се явите, но вие самите ще се явите. Ние събираме подписи, днес е вторник, ако да се лъжа. Днес е понеделник. А понеделник, значи в сряда имаме заседание, но искам да кажа, че успоредно с събирането на подписи, ние продължаваме и своята силна антикорупционна дейност, ние продължаваме и своята силна градивна дейност. Ето мога да подскажа в аванс, че едно от нещата, върху които работим в момента е, че напоителни системи са закупили от Министерство на екологията, упростявам разказа, 57 милиона или 58 милиона кубически метра вода, а са продали 7-8. Останалите 50 милиона са изчезнали. На нас земята ни е в сърцето. На мен, на колегите от Единение, на много други колеги от други политически сили. Една гавра с водата и земята на България е нещо, което не можем просто да подминем и така. Да. И може да си представите предизвикателството на това един екип да работи, да разбива схеми, злоупотреби и гаври с родината,
другия екип работи по това да се явяваме на избори. Аз между другото ще покажа на един мой близък две снимки. Той е моторист. И вижте сега, случайно просто в момента не знаех, че ще го споменете това. Вижте тази снимка. Това е язовир. Един язовир. Вижте как изглежда. Той кара там мотори, абсолютно изпразнен. Сега ще кажа кой е този язовир. Язовир Широка поляна. Абсолютно язовир, празен. Язовир Широка поляна е поляна. Да. Там няма никаква вода вече от, може би, 2 месеца. Всички тези язовири, не всички, но една голяма част от тях съм ги посетил лично, за да се уверя, че това не са някакви стари снимки, но вижте ни още февруари месец тази година. Това е от вчера снимката, да. Да, то се личи между другото и по набраздяването вече на пукнатините. Още февруари месец ние знаехме, че ни чака безводие. Още февруари месец започнахме да алармираме, че ни чакат пожари. Когато аз бях заместник министър на земеделието, ранната пролет беше периода, в който ние започнахме да прокарваме горски пътища, за да могат да се движат пожарните коли. Защото давате си сметка, в един пожар, трудно достъпна местност, ключовото е пожарната машина да може да стигне. Ако не може да стигне, да вече няма овладяване, особено в тези сухи гори. Вчера се прибирахме от Северна България, от Плевенско, покрай Златна Панега. Трябва да го видите. Горите не са пожълтели от есента. Изсъхнали са, на барут са изсъхнали. 500 населени места в този момент са без вода. Аз, доколкото знам, обаче в някои от тези населени места, които са без вода, има в тези населени места, има хотели с огромни спа центрове и басейни, които си имат прекрасна вода. Един такъв случай ми беше разказан от нашия колега. Става така. Тома Белев. Да. Именно във връзка с дискусиите за една бъдеща съвместна управленска програма. Да, става така. Нека да го погледнем по този начин. Да не говорим за вецовете. Значи, ние имаме един огромен проблем. Света наистина се намира в окото на ураган от климатични кризи. България се намира на територия, в която ще се редуват суши и проливни дъждове и тотални наводнения. Те първа ни чакат разбити оранжери, опропастена реколта, скъпа храна, пострадали цели населени места. Едните ще бъдат заляти, а другите няма да имат вода, както са в момента Плевен и Ловеч. И на този фон, в който живота на българина ще стане скъп заради климата, и начинът, по който ще си опазва имота, и застрахователните му полици, превозното средство, храната, ние не виждаме абсолютно никакво желание от страна на властимащите да положат тези усилия, които са необходими България да влезе в това, не просто оцелявайки, а просперирайки. Те даже напротив, тази вода се краде. На много места тя се краде. Краде се. Тя отива във вецовете, за да печелят тези вецове и така нататък, частните. Ами, в спа-центровете... когато можеш да изкараш 1-2 милиона лева лесни, защо да не ги изкараш? Нали, представете си тези хора, на тях това има начин на разсъждение. Не говорим за парите, които се крадат от парите в регионалното министерство и в другите министерства, които отговарят за ВЕИ-катата. Тези пари, които се дават, аз някъде четох, една огромна цифра се дава за ремонти на ВИК, обаче хората нямат ремонти ще на ВИК. Ще стигнем и до там. Защото сега, като маркирахме проблема с безводието и климатичната криза, ние трябва да се вгледаме и кой всъщност е отговорен за това нещо. Кой е отговорен, че България бездейства? Всяко правителство, било то служебно и редовно, или редовно, и ви оказвам отличен опит от това, което аз съм видял в колеги със собствените си очи. Министри се назначават с оговорката: аре, бе, тук ела, ще си вземеш 3-4 зам министри, получаваш голямата заплата, шофьора от НСО, аудито или мерцедеса и така нататък.
ти знаеш къв кеф е си министър. Начинът, по който се номинират заместник министри, обикновенно са този, който най-дълго е близал, лизал и лазил на партийния лидер на съответната партия. Не, не се шегува. Това, извинявам се, не искам като една дама да ви прави забележка, но това не е за смях. Това е трагедия. Така се назначават заместник министри. Това е трагикомично, не да. По компетентност, не по себеотдаденост, не по образование, ако щеш, не по мечта да направи нещо велико, нещо голямо или нещо поне добро за България. Кой най-много е лазил, лизал, близал, кой най-много е прислугвал на партийния лидер? И когато вие имате такава министерска върхушка, еми добре де, кой ще направи дългосрочната стратегия за опазване на водното богатство? Кой ще направи дългосрочната стратегия да купим 4 самолета и да започнем да изваляваме облаците, есенните, зимните и пролетните, над планините, за да увеличим снежния запас? Кой ще работи върху това язовирите и другите водни басейни да бъдат управлявани адекватно? Дори когато правим фотоволтаични централи, да ги правим върху тях, хем да засенчим и да свалим температурата, хем да понижим изпаренията, хем да произвеждаме ток. Когато имаме градушки, които са големи колкото и юмрука ми, и пробиват всяка оранжерия и нанасят огромни поражения на народните ни производители на плодове и зеленчуци. Аз съм ги виждал. Обещетявали сме ги такива и 22-а, и преди това, и след това оранжеристи. Вие знаете ли как реве голям човек със сълзи? Как реве, като си види оранжерията помляна? Много хора плакаха тази година. И на нас ни трябват съоръжения за защита на оранжериите. Да, така е. Сега обаче на фона на това, което вие казвате, тази картина, която описахте, която предполагам, че ще залегне и във вашата програма. Тя е залегнала това вече. Това е решението. И просто бих искал много бързо да отворя и да затворя скоба. Начинът, по който трябва да се работи, е нещо, което ние като екип доказахме още от 22-а година, не спираме да го доказваме до ден днешен. И е крайно време хората започнат да се вглеждат в екипите, които работят, а не лаладжиите, които дигат плакатчета по площадчета. Обаче сега аз ще пусна кадри от последните изявления на Продължаваме промяната, Демократична България. Няма да им пускам звука, защото всички знаят, че те заявиха, че ще останат заедно. Вие фактически, тъй като бяхте част от тази група, как ще коментирате това, което се случва в Продължаваме промяната, Демократична България? Начина, по който те решиха да останат заедно, факта, че не се стига до никакви промени, че загубиха толкова много хиляди гласове. Защо се стигна до там? Вие в началото им вярвахте, както много милиони българи. Аз си задавам въпроса. Хиляди, вие сигурна ли сте, че искате да ми зададете този въпрос? Защо? Защото хората, когато видят ДПС и ГЕРБ и ППДБ и БСП и Възраждане и Величие и всякакви хора, които се появиха на политическия небосклон с големите обещания, пак казвам, с плакатчетата на площадчетата, и никой от тях не свърши никаква работа, никой от тях не пое рискове за живота си и семейството си, за да отстоява интересите на България и на народа ни. Хората си гасят телевизорите. Пак, без да искам да ви критикувам, но този въпрос кара хората да си гасят телевизорите. Не се интересуват от тези партии. Не се. 400 000 гласа надолу. На предните избори спрямо по-предните. На тези, не знам, ще са още 300-400 хиляди. Големия въпрос, който ние трябва да разказваме на хората, ама какво можем да направим, какво е възможно, какви са големите приоритети за България, защо ние нямаме въоръжени сили и защо не можем да произвеждаме необходимото за
собствената си отбрана въоръжение? Защо земеделието ни не може да гарантира собствената им продоволствена сигурност? Защо Нидерландия изнася земеделска продукция за 86 милиарда евро на година на половината земя нашата, а ние изнасяме само 6 милиарда? Защо образованието ни е на последно място в света? Извинявам се, в Европа. На последно място в Европа. Нашите деца, аз искам да го преведа на един много достъпен език. Когато говорим за образование, ние говорим за това с какъв багаж от знание се прибират нашите собствени дечица вкъщи. Това не е някаква абстракция. Това са нашите собствени дечица. Вие имате три деца. Да, аз съм с три деца и трябва да ви кажа, че ние сме се поболяли от това да им помагаме и да наваксваме за пропуските в образователната система. Това е така. Ние сме, само секунда, на последно място по спорт. Ето една мярка, която ние казваме, всяко семейство, за всяко детенце, до 18 годишна възраст да получава държавна субсидия за спорт или културни, или научни, образователни, извънкласни инициативи, 1700 лева на година, за да може да се помогне на семействата да си гарантират извънкласна дейност на децата. Моите деца тренират балет, скално катерене, колоездене, тенис на маса. Трите, всеки от тях по няколко спорта. Най-мъничката и пеене. Ние ставаме луди от това нещо. И никаква помощ от ни иде. Обаче, за да помогнем на семействата, за да има спорт, да има образование, да има култура, ние трябва да ги бутнем някакси. Никой не говори за културата, за това, че ние сме наблизо до една историческа сграда. Бившия ЦУМ, сега в частни ръце. Тук трябва да бъде националния исторически музей на центъра на София, до руините на Сердика, на най-хубавото място и ние да изложим тази хилядолетна история на нашите земи и на българския народ на едно гордо място. Вместо това, вие знаете ли, че уникални златни съкровища седат в една кутийка, няма описание, няма нищо, нищо. И ти го гледаш и не знаеш, че това е най-старата златна книга в света. Така е. Сега обаче искам да ви попитам един последен въпрос във връзка с Продължаваме промяната. Няма да говорим за тях, съгласна съм. Не, няма какво да си губим времето. Обаче стои един въпрос, който според мен така е любопитно да ви го задам като човек отвътре, който е бил. Кажете ми, аз наистина, сега ще пусна един кадър, който е от Продължаваме промяната. Как е възможно една жена като Лена Бориславова да командва Продължаваме промяната и какво се случва в тази група? Как е възможно това? Кажете ми, обяснете ми защо това се случва. Защото тя действително, тя е човека, който там решава, командва, говори. Ако лидерството е решило това да бъде техния начин на работа, ние не можем да взимаме отношение. Това си е тяхна работа. Ако те искат да потопят партията и надеждите и мечтите и въжделенията на хората от 20 и 21 година, това си е тяхна работа. Освен това, опекнате вижте, във фалшифициране на подписи и така нататък. За това фалшифициране аз настоявам прокуратурата незабавно да каже дали е факт или не. Защото, казвал съм го и при ваши колеги журналисти, абсолютно безобразие, ако те са невинни, този начин да бъдат омаскарявани, а ако са виновни, да им се размине. Прокуратурата трябва най-накрая да каже има ли престъпление или няма престъпление. Но тук отново голямата тема, важната тема е кой седи отзад? Не ни ли омръзна от проекти, проектчета зад кулиси, ама то като взеха да излизат ма президенти, ма взеха да изкачат някакви мафиоти, ма то Киро Японец, ма то Краси Черния, ма то беше той, дето го застреляха... Кър. Не, другия, тук в България, дето го убих. Трактора. Да. Алексей Петров, който се оказа, че им е сватувал всъщност с ГЕРБ. Значи, това нещо отвръщава хората. Излизаш с името и репутацията си, аз мога винаги да гарантирам.
за единение, че това не е партия на никой зад колисен кръг. Не е на лошото ДС или на доброто ДС. Да не мислите ли... Нямаме пари нито от олигарси, нито от Пеевски, нито от всякакви такива хора. Обаче, може би, точно заради това системата, която е тези хора, ще направят всичко възможно да ограничат партии като вас. Да не се чувате, да не... или дори с фалшификации на изборите да не пробиете. Това е много, много страшен въпрос. Искам обаче да ви попитам сега. Видях в една публикация ваше изказване, което сега ще го покажа. Начало на листите ни ще са турци, хора от помашката общност и роми. И роми, тук е забравена една буква, ще са и турци. Ние не сме... Няма да сте само турци. Има конституция. Конституцията казва, че една партия не може да бъде етническа. Ясно, вие сте българи. Така че, разбира се, да че ние балансираме това, но... листите, но най-страшно... Действително ли ще слагате на чело на листите турци, помаци и роми? Ние не ги делим по този начин. Между другото, когато аз трябва да казвам за турци, помаци и роми, аз самия чувствам известно неудобство, защото в края на краища това са български граждани. Наши и не трябва народници, да ги отделяме по този етнически признак. Точно така, по никой признак. Ние не знаем кога утре ще се отвори война и вляво ще имам турчина, вдясно помак на фронта. Ние не знаем кога ще стане. Много турци са се били за България в Балканските войни. Целували са знамето, произнасили са молитва в чест на Аллах и са скачали в фронта и са умирали наравно с всички други. Ние не бива да правим подобно разделение. Това, което ние казваме е, че искаме да спрем този модел на етнически партии. Защото трябва да си дадем сметка, че не са само ДПС етническа партия. Ми, честно казано, колегите от другата страна, понеже те нямат пък нито един представител на останалите етноси, ми и те са етнически партии. С други думи, една народна партия, каквато е единение, трябва да бъде партия приобщаваща, партия обединяваща, партия, която не казва ти си такъв, ти си онакъв, нямаш място тук. Не, ти си българин, носиш България в сърцето си, имаме общи родолюбиви идеали и затова ние принадлежим на този път да вървим заедно. Сега, обаче, знаете вие, че чисто практически в политиката, ето, например, дори в Съединените щати, когато се смята кой да бъде така лицето на една президентска кампания, се смята жена ли е, мъж ли е, какъв е цвета на кожата, нали? Тези неща се смятат, за да може някакви етноси да се идентифицират. Точно. И да съберат повече гласове. От тази гледна точка питам, а не защото искам да делим хората по етнически признак, най-малко аз съм много против дискриминационното говорене във всяко едно отношение. Искам да ви попитам всъщност какво мислите за това, което се случва в ДПС. Знае се, че Доган, нека да припомня от преди един час, регистрира оригиналното ДПС за изборите отново, след като ЦИК отхвърли двете коалиции. Внезапно Джевдет Чакъров е подписал оригиналното ДПС да се регистрира. Надявам се, че показахме тази публикация. Това беше много изненадващо. Обаче Делян Пеевски, това, което е направил, виждаме на сайта на ПИК, Делян Пеевски матира ДПС на Доган. Всъщност не се знае дали го е матирал. Това, което е направил, е, че е поискал от ЦИК и от фракцията на Ахмед Доган да си оттеглят заявлението. Какво може да означава това, не мога да разбера. И откъде на къде Пеевски ще казва на другото ДПС да си оттегли заявлението, след като те се надпреварват кой да спечели тази битка. Какво мислите вие за това? Дали в крайна сметка наистина ДПС ще изпадне от изборите? Дай Боже! В края на краищата ние не бива да забравяме, че в продължение на 35 години едни добри хора, едни светли хора, отидете обиколете Родопите, дели Ормана, бяха брутално използвани от шайка милиардери, част от тях милионери, нека нали, да нямат чак толкова пари, вървят в десетките стотици милиони
лично богатство, които караха свръхлуксозните коли, винаги последен модел, които си построиха необятни замъци, накупиха си яхти и тези свръхбогати хора нон-стоп експлоатираха обикновените хора. Моля ви се, отидете в Борино. Отидете. Детската градина в Борино е пред затваряне. Детска градина, в която е имало 150-200 деца. Борино е пред затваряне. Защо казвам Борино? Защото Мустафа Карадайъ е от Борино. Той не може да се погрижи за собственото си село, тръгнал да се грижи за държавата. Той не може да осигури собствените си съграждани, тези, които го правят депутат, тръгнал да обяснява, помним го много добре, докато беше председател на ДПС, че ще оправи държавата. Ма вижте, също и с Делян Пеевски. Делян Пеевски не може да обясни една хилядна част от парите си, откъде са дошли. Също е с Ахмед Доган. Той не може да обясни откъде е намерил финансиране за тези замъци на Нов Беловодски път, на Росенец, на Девин и на Драндар. Четири замъка. Той не може да обясни как си плаща на охраната. И двамата хубавци не могат да обяснят как така НСО винаги им слугува. Ние се борим срещу тяхните схеми. 6 месеца охрана и айде забравия. Тези хора с охрана 10 години. Да. Ахмед Доган, без да е под заплаха, без да е атакувал нито една схема, без да му е заплашен живота 10 години охранат на НСО. Между другото излезе една публикация, бандити, която да бъдем по-конкретни, сарайта на Доган са гълтали по 5 милиона годишно разходи. Сокола изял и спил 270 бона за 12 месеца. Това е една публикация, която не знам дали са точно толкова хиляди лева, но така или иначе, действително тези замъци струват, имат огромни разноски, които някой кои плаща, но това със сигурност не е Ахмед Доган. Ясно е, че това са някакви... А ние не сме виждали замъците на Пеевски, защото той много старателно се крие, знаете много добре. Ето сега тези снимки, които се разпространяват с неговата вендета срещу Доган. Но аз искам да видя и неговите апартаменти, за които плаща стотици хиляди наем. И защо пък не са и негови? Много ми се иска да знам какво са разкрили американските служби за авуарите му. Вярно ли е? Задавам въпрос. Не отправим твърдения, но вярно ли е, че са открити 30 милиарда в сметки? Американците обаче защо мълчат? Защо не разкриват това? Аз съм възмутена от това, че американското общество, американското правителство, което ние след 10 ноември, нали, като съвсем млади хора, нали, така с такива светнали очи, бяхме щастливи, че вече се отърваваме от комунизма, дето се казва, и аз имах късмет като начинаещ журналист да отида в щатите още 91-а година, което никога не съм си мечтала, не съм си представила, че аз отида в Съединените щати за пръв път. Тогава отидох като спечелих една журналистическа, нали, едно стипендия, журналистическо, да, всъщност пътуване за жени журналистки в Вашингтон. И сега станахме свидетели как американската политика толерира престъпници, откровени престъпници, и ги държи на власт, за да ги контролира. Както се случи това, не е само в България този случай, на много места. Спомням си Хашим Тачи, който беше албанския лидер на опозицията. Американците го бяха сложили в черния списък за трафик на наркотици и на всякакви контрабанди. След това му помогнаха да стане президент. Разбирате ли? Това е едно лицемерие. Аз не разбирам защо американците действително не изобличават такива хора, за да се оздрави това общество. Вижте, първо има някои неща, които трябва да свършим сами. Ако ние осъзнахме нещо през последните 50 години, то е, че не може Европейски съюз, американи и САЩ да не свърши цялата работа. Нали, Магницки и Рико бяха един немалък удар да ти блокират, нали, тези
сметки, където и да са, очевидно е нещо, което господин Пеевски страдва жестоко. Нали, всички тези негови усилия да се избели, цялата му полза за евроатлантизма и против Русия, ние много добре знаем, че това е една много лъжовна игра. От друга страна, крайно време е ние българите да започнем да си гледаме интерес. Защото в края на краищата всяка държава си гледа интерес. Но как да стане, когато ето, пак по поръчка изглежда, започна да се продължи процедурата за избор на главен прокурор. Точно сега. Ще ви кажа как. Когато се напатим достатъчно от шанаджи и измамници и осъзнаем най-накрая, че трябва да гласуваме за автентично родолюбиви хора, дето могат да, като кажат А, казват и Б, които като изрекат едно обещание, после си го спазват. Защото в край на краищата и този отлив идва от това, че разочарованието от многото обещания, които така и не бяха спазени, е огромно. Хората не назначават политици, за да се мандахерцат в парламента, да получават 10 бона, 11 бона заплати, да си викат сутрин служебната кола и да се радват на ухолен живот. Не, назначават ни, за да работим за тая държава и тук това всъщност е най-големия дефицит в момента. Държава, която се грижи за своите граждани, за тези, които допринасят, за тези, които си плащат данъците, за тези, които развиват някакъв бизнес и се мъчат и осигуряват хора и как се вика, преболедуват всяка сделка да стане, за да вземат още хора и да помогнат на още. Но имаме ли шанс вместо, да се преборим с мафията? Само секунда. Вие сам сте се борил. Вместо държавата да се грижи за тези хора, тя се грижи за мошенниците, за бандитите, за крадците, за хора, които... Мафиотизирано управление. Едните размахват антикорупционната карта, другите размахват етническата карта, Пеевски размахва антипутинистката карта. Сега на него това му е много модерно. Може. Може. Защото аз ще ви припомня, аз не бях министър-председател. С екипа ми ние не контролирахме Министерски съвет, не контролирахме Народното събрание. С екипа, с който работих, едни почтени, доблесни хора, учени, юристи, аналитици, ние нямахме тази власт, която предполага удара, който нанесохме, и въпреки това го направих. Да, ето аз ще покажа... Заплашваха ни и пак го направих. Да, вие как една публикация, която вие сте направил, че бабаха е дала 45 милиона лева на фирма на Атаки по 15 милиона лева на година за следващите три. Всъщност това е само един пример, който искам да покажа, за начина, по който вие сам изобличавахте тези мафиотски структури. Ама дайте да дадем малко детайли. И това е много важно. Какъв е проблема? Че в тази схема тя беше направена от кабинета Денков. Беше направена с мълчаливото съгласие на всички политически сили в парламента и независими депутати, без нито едно изключение. Никой не скочи. Таки е човек, който е припознат с неговите помощници, амите и прочие, за убийци. Върнете се към бандата с чуковете. Напишете си в интернет бандата с чуковете. Ще покажа на една публикация на Бърт, която точно така. Такива са те тук, колеги. И ние говорим за една схема, която с екипа ми разкрихме, която подадохме към ГДБОП, която в министерството я има много подробно разписана и министъра, който подари тая схеми на Таки, можеше да я прочете и изобщо да не го допусне по държавни, към държавните поръчки и търговете. Но въпреки това те му я дадох. И какво означава това за нас, за вас, за мен, за нашите деца, за вашите зрители? Означава, че ще ни се откраднат 45 милиона лева от джоба. И тези животни, които трябва да бъдат изгорени, няма да бъдат изгорени. И те ще отидат в незаконни луканки
и меса и така нататък, които ще конкурират дъмпингово с брутално ниска цена. Почтенните фермери и почтенните фермери продават и напускат земеделието. И ние страдаме като потребители, защото ядем ментаци. Фермерите ни се отказват и на всичко отгоре ние си го плащаме, защото това е българска държавна помощ. И направихме ли предния път, когато бях заместник министър, нужното, направихме, спряхме им плащанията. Тотални проверки. Те всичко си върнаха. Всичко си върнаха обратно. Значи, искам да кажа, че тая схема може да бъде спряна и така. Вижте, много е просто. Министъра казва, тая схема изпираме и край. Толкова е лесно. Едно телефонно обаждане и нещата приключват. Да. Защо министъра не го направи? Да, да. Спирайки тези схеми. Вас предполагам, че ви е страх понякога да се прибирате на тъмно у вас. Чудя се дали свикнах вече с това. Да се страхувам да се прибирам по тъмно. Защото тези хора са много опасни. Сега. Има неща, които не мога да разкривам, защото те са част от производства, засягат съдби. Но ще го кажа по този начин. Когато казвате тези хора са много опасни, не можете дори да си дадете сметка колко са опасни. Това са долни, мръсни убийци. И ако ние не можем да посочим случаите в България, защото убитите или похабените съдби имат роднини, имат приятели, имат семейства, да ви припомня Къру. Застреляха го като куче. Това е показен разстрел. Автоматчици, тотален огън. Това не е просто дай да го убием. Това е почерка на таки. Показни убийства, за да сплаши всички останали. Нека да припомним на зрителите, че вие участвахте също много храбро, бих казала, в този филм, по който се излъчи по BBC за Ружа Игнатова, в който филм разказахте за вашите заедно с Бърт. Димитър Стоянов тук ни гостува по тази тема, за това, че вероятно този таки, митична фигура, е участвал в убийството на Ружа Игнатова. Нали така? Да, този филм трябва да ви кажа, че и цената, която плащаме там или платихме, изобщо не е малка, защото... Каква е цената? Когато излезе подобно нещо, как мислите, че се чувства моята съпруга? Не завиждам. Наистина. Тя всеки път казва, дай да говориш за тези бандити. Говори нещо друго. Добре, ще говоря за бъдещето на България. Как да избягаме? Аз не искам да говорим за тях. Обаче, ето сега те са те са пак на тези паркинги на Русе и Видин, тези буферни паркинги, пак излизат, че пак са тези хора. Ето какво пише Бърт, че златният паркинг при Видин, при Дунав мост 2, се оказа свързан с Минстрой на Вълканов и не случайно сега ДАНС и НАП са тръгнали точно сега да ги проверяват, след като от няколко години съществуват тези буферни паркинги. Вие споменахте в едно интервю, че колко казахте вие, че 15-20 милиона годишно се печели от един такъв паркинг, който принудително праща чуждите тирове. Това даже не е най-ужасяващото. Искам да направя една стъпка назад. И полицията им помага, да. Много е важно, когато за 22-а година Държавният департамент на САЩ публикува доклада си за България, глава 4 антикорупция. Единственият политик за последните 10 години споменат с положителен текст за своята борба, за своите откази да приема подкуп, бях аз. Когато BBC трябваше да поканят някой да говори, отново поканиха мен. Когато трябваше пак по сходна програма за борба с дезинформацията, да бъде поканен българин, отново бях поканен аз. И защо го казвам? Много е важно да уточним, това не е някакво аз. За всяко действие,
което аз фронтирам и поемам рисковете за него, отзад седи един солиден, брутално честен и смел екип. И няма благодарности на този свят, които са достатъчни, за да ги изразя към тези хора, мъже и жени, едни най-обикновени хора, като всеки един от нас. Никой от тях няма геройска осанка, напомпани бицепси и нали, тези неща, дето сме свикнали да ги виждаме в разни придаващи си важност хора. Не, това са едни обикновени хора, които си познават експертно материята, чудесни юристи, чудесни аналитици на огромни бази данни. И знаете ли, някога се случва, аз влизам при тях и те работят и им казвам, добре бе хора, как ни ви е страх, какво правите още тук? Аз се радвам, че има такива и те ме българи. Поглеждат и казват, да. Абе дай да си гледаме работата, стига си. Да. Сега, останаха ни 2-3 минути до финала. Да ви попитам за тези паркинги на финала. Да кажете, ясно е, че тези паркинги са умишлено създадени, за да печелят, едва ли не да ракетират тези тираджи, които са с чуждестранни номера. Но това пак е направено, за да печелят олигарсите. Предполагам, че... Това е същото тази изган, таки, ами и прочие да. Палячовци. Но защо точно сега Данси ги нападна? Да отбият номера. Вижте, първото, което трябва да... Има няколко неща, които са важни. Първото е, Таки не е мафиот в класическия смисъл на думата. Както мислим за италианската мафия, албанската мафия и така нататък. Той нали беше висаджия? Той е назначен мафиот. Той не е драпал по пътя нагоре със сила. Той е определен от този, който управляваше в продължение на 10-12 години България. Той е определен да върши мръсотиите на този фронт. Подземния свят. Защо го казвам? Цялата тая групичка убийци, в момента в който им пресечеш държавната хранилка, те се спихват веднага. На тях адвокатите им са глупови. На тях експертите им са прости. Ти като ги атакуваш, те изобщо не знаят какво да правят, седат и гледат ушавени. И махаш ги от държавната хранилка и ги приключваш. Толкова са зле. В същото време обаче не бива да забравяме, че те са опасни. И когато ние сравняваме, примерно, европейската корупция, там удряш един чиновник, който пипа в кацата с меда, той си влиза в затвора, опасно за теб, като човек разкрил нещата, няма. Тези може да са назначени, но те продължават да си контролират същата мрежа и за нас има пряка опасност. Добре, последен въпрос, защото трябва да приключваме. Може ли, не е ли утопия да се отървем от мафията, която е толкова силна вече и е насякъде в държавните институции? Нарочно исках да подчертая тези неща, за да кажа колко е лесно да ги свалим. Колко е лесно всъщност да ги отстраним от държавните хранилки, на които те са сложени. И защо това е важно? Нека да отделим поне една минута на ефект. Добре, да ги отстраним тези хора от там означава, първо, те ще получат 10, 15, 20, 30 милиона лева пряко облагодетелстване. Загубите за държавата се измерват в милиарди. Това държавата ни да бъде компрометирана на дипломатическия фронт. Това бизнеса да се изнася от България. Това транспортните коридори да заобикалят България, нещо, което се обсъжда от всичките ни съседки в този момент. Да. Това има опустошителен ефект върху България. Да ги отстраним, да освободим българския народ и българската държава от бремето на тези бандити, е родолюбива кауз, национална кауз, вярно, стъпка към едно по-голямо и по-светло бъдеще, но неизбежна задължителна стъпка. Защото вредата, пак казвам, от тях е много по-голяма от парите, които те ще откраднат. Много ви благодаря за и този... Само едно последно изречение, наистина много важно.
голямата кауза на България, голямата кауза на единение на, и на всички българи всъщност е ние да създадем онази държава, която се грижи за своите хора, за своите граждани, а не за бандитите. Държава извисена на нивото на родината България. Много ви благодаря. Благодаря и аз. Наистина беше хубав разговор. Благодаря и на вас за това, че ни слушахте. Надявам се да, освен да ни слушате и да ни чувате, и да разберете, че изборите са важни. Сбогувам се с вас, а вие останете с телевизия България 24.